В София беше даден официалният старт на цифровата програма за Западните Балкани. Тя е под инициативата на Европейската комисия и цели да развие ползите от цифровизацията за региона. Програмата предвижда да ускори икономическия растеж чрез използването на високите технологии, което съответно ще доведе и до повече работни места. Днес е официалният старт на цифровата програма за Западните Балкани. Цифрова програма, която само в рамките на 4 месеца се превърна от намерение в конкретни действия и проекти. Премиерът Бойко Борисов също взе участие в асамблеята. Той заяви, че цифровизацията и високите технологии са сфера, която тепърва ще се развива и балканските страни могат да са сред водещите в нея. Западните Балкани и всички ние от Балканите винаги сме имали претенции да сме най-умните, най-интелигентните, вярно и най-бедните. Но ето е една сфера, в която можем да докажем на света, така както Джон Атанасов на времето, че можем да сме лидери. Министърът на транспорта Ивайло Московски беше категоричен, че с бюджетната рамка от 9 милиарда евро цифровизацията е приоритет за следващия програмен период на Европейския съюз. Не случайно рамката, която се предвижда за дигитални технологии към следващия европейски бюджет, реферира към една сума от 9 милиарда, които показват вече ясно очертана политика от страна на Европа. Борисов отчета и успеха по намаляването на цените на роуминга с държавите от Западните Балкани, които не са част от Европейския съюз. Той потвърди, че работата по това ще продължи. Това е много важно да падне и това е полезно и за бизнеса, разбира се, и за всеки обикновен човек. Никой не обича му бъркат джоба. Още в края на миналата година България подписа договори за по-ниски цени на мобилните разговори и преноса с Сърбия и Македония.